От това, че не ти писва. Да готвиш в ресторанта, вкъщи и така нататък, за да подготвиш малко и в нашото студио. Веси Цурбек вече те очаква. Чао. Зад кухненския сет. Добре. За да разберете какво ще приготвиш. Много ми беше приятно. Ще видим след малко, аз ще дойда. Добре. Нали сещаш? Аз съм дегустатора тук. Ти си дегустатор, добре. Да. Това деца рецепт. Водиш ми е само време на работа. Аз покрът съм дегустатор тук. Окей. Благодаря ти, Марко. Благодаря ти, майстер. Чао, Марко, как ти прегърна, защото ние в нашето предаване нямаме такива дискриминативни случаи. Така че заповядай. Ти си ми втория италианец. Супер. С моята телевизионна кариера в кухненския ни сет. Така че добре дошъл. Мерси. Радвам се, че ще сготвим нещо, което е едно от твоите любими храни и ястия. Какво ще правим днеска? Така. Докато след това ще се включим и с Сарая. Какво ще ни изненадаш? Днеска ще презентираме един каламар, напълнен с свежи селенчуци, малко ще изолтираме на тиган, с скариди и малко клепче и фета сирене. Ще го допечем в тигана, после ще го сервираме с малко сметана и олио от труфа. Има и вино, нали? Има вино, да. Така, ето постепен ще го правя. Ти знаеш сега при нас, трябва да видим и Рая Пеева. Тя е при един много прекрасен Тихомир Митов. Той е участник и в Гласът на България. Райче, здравей! Здравейте! Здравей, Тихомир! Здравейте, аз съм с един много прекрасен Тихомир. Да, добро утро от нас също. Ми ние вече сме тук. В тях топло е хубаво, правим си чай, че са малко ще пинем едно. Ти ми каза, че си злояд. Има нещо такова, да. Да, казва ми, че... Личи ми даже. Да, обичаш да ядеш мусака, обичаш да ядеш такива по-български традиционни... И по-традиционната кухня, като че съм малко повече фен. Да, да. Което и аз много ги обичам тия работи. Тук ние вече сме се подготвили с продуктите, които казахте преди малко. Така че ти ми каза, че не обичаш да ядеш и калмари, и скари, и въобще какво ще правиш? Избягвам морски дарове. Защо ги избягваш? Нищо, ти ще ми помогнеш. Сега не можеш да избягваш обаче. Е, няма. Няма да избягаш от това. На красива жена не се отказва. Ето това е. Веси, вие сте, казвате какво да правим, готови сме. Така, чудесно, шеф. С какво започваме? Започваме от това. Даваме наставленията сега с какво първо трябва да започнете. От това да се чиста каламара, това е много важно. И после ще продължаваме за другите неща. Райче, чистила ли си каламар? Гледа малко. Никога не съм чистила калмар, между другото. Аз не знам, ти чистила си, не ти не си. Ми, не. Супер. Така. Добре, сега как се чисти, защото ние виждаме. Така, ние каламаря съм го чиста. Аз съм го изчистила, да знаеш. Изчистих каламара на нашият гост. Марко Лукияри. Той е чистен, вашия, нашия не е изчистен. Ваша не е чиста, да. Така, режете първо от тази часа. Има малко забавяне, ние виждаме малко по... Да, сега всеки момент. Кажете как да почнем. Махни пипалата. Така, първа гравата. Не снимай, че сигурно правя големи глупости. Имаш ли ръкавички, Райче? Мисля, че ще ти бъде по-удобно. Друго нищо не режи. Имаш ли само ръкавици, ако искаш да ти е по-лесно? Измила съм си ръцете, но не. После трябва да се изкара всичко от вътрешна част от каламари. Всичко, какво има от вътре, плюс има една костилка, трябва да се извада цялото. Да. Бръкни. Искаш ли да го правиш? Бръкни и махни всичко. Бръкни. Така. Елате, заповядайте на сам господин. Така, след това... Това не е много приятно да си изчистят, те да си изчистят каламарите. След това да се чистите с кариди. Има една кос, между другото, която е много специална. Внимавай да не се боцнете. Тя е съвсем малка. Чистиме скаридите, след това шеф. След това в тиган слагаме, да. След това шеф. След това... Те стават за секунди, нали? Почистаме. Ето морковче, аз съм сложила. Калмарите и скаридите. Дайте, да може да много бързо става, знам. Сега почваме да... Трябва да го измием. Питайте. В самия тиган. Да, сложим езиктин. Това почва да се...
Значи след това си подготвяте в тигана, слагате малко зехтин. Тин. Го загрявате на много бавен огън. Добре. Сложите малко зехтин. И после режеме селенчуци. Трюфеловия зехтин ли да сложим или нормален зехтин? Не, не трюфел, от зехтин има зехтин. Нормалния зехтин. И режеме на много тънки. Добре. Така, режеме и тиквичките и ги слагаме при морковете, нали така? И чушката, и чесъна. Точно така, всичко на много ситно. Така, много ситно. И колко време ги задушаваме тези зеленчуци? Съвсем малко, да даваме само малко аромат. Аромат да пуснат. Да пусна аромат. След това нещо слагаш ли от виното вътре? Сега после от виното ще го ползваме по-нататък. А, по-нататък. За момента направим планеша за каламара. Готвяме зеленчуци и после местваме с петесирени и малко слаб и напълнена каламара. Ето, да покажем нашия каламар, дали това е изчистен каламар. Тихомир се стави с него. Добре. Добре. Костилка вътре е извадена. Добре. Да. Така, и след така. Това, като не стане тази смес от зеленчуците, да? Трябва да изтине или трябва да е още топло, за да напълним каламара? Не, може ли дори на топло, може ли направо да го напълним? Да го напълним, така. Не. И след това трябва да престои малко, за да се овкуси вътре каламара? Не, просто процедираме. Процедираме едно след другото. Направяме, сготвяме, го напълним и го напържиме каламара. Добре. Какво ще се случи с нашата рецепта? Ще разберем малко по-късно. А Райчето, какво се направи? Защото ние сме почти готови, само да плейтнеме нещата, но все пак да видим Рая с Тихомир. Райче, вие сте? Ние сме, да знаеш сега. Да. Да, ами ние сме също почти готови. Тук в момента се готви в собствен сос калмара, но аз съм с този прекрасен артист до мен, който е написал песен за първи път в живота си. Сеньорита е. Се казва. Текст и музиката. За мен ли беше този песен? За теб беше специално, въпреки че не те познавах до днес лично, но лично, не? Си мислех тайно за теб. Добре, разкажи сега малко за тази песен. Ти ми каза, че наистина за два дни си я написал, че всичко било импровизирано. Ами, беше доста голяма импровизация, тъй като текста беше на три квърчащи лищата. Просто си ги подредих и си ги четях. Дори не бях сигурен, че първия куплет е на мястото си, втория е на мястото си. Просто ги разбърках и така ги изпях. И ми каза, че снимани с... Снимахме с два телефона на Силистар. Като дори не знаехме какво ще снимаме, просто отидохме, огледахме терена, видяхме една къщичка, там Ваня Вакари реши, че ще използва за нейните снимки, след това снимах на плажа, общо взето всичко беше просто където каквото видим и ни хареса. За колко време се сне този клип? Два дни по два часа. По два часа? Това беше цялото ни време за снимане. Да, и сега в пандемията ти какво правиш? Каза ми, че нямаш в момента много участие, това е напълно нормално, естествено, но за това ще говорим и след малко. Добре. Искаш да видим първо клипа, че съм сигурна, че много има интерес на нашите зрители. Нека! Спомени от нощите горещи, сдъхнала до ароматни свещи, изгараш ме латиньо сеньорита, и питам се дали си ми на вида. Твоята любов почти феноменална, казват любовта за мен била фатална. Палиш бурята в сърцето ми и тръгаш без дори да ти тежи. Делата ни горещи, искат нови срещи, спомени изгараш ти. Тръгваш ли с мене или казваш спри? Искаш ли с мене? Мога още с тебе, аз ще съм момчето ти. Тръгваш ли с мене или казваш спри? Написали ли за някоя синьорита наистина в живота? Не. Не? Нямаш ли синьорита в живота си? Знаеш какво ти ритме в момента? Така ли ти ми спържи? Малко лекичко, да. Добре. И какво всъщност няма синьорита в живота ти? Ами не, няма. Нека да намерим синьоритината
това, момче. Ами трябва, да. Ето сега се научи да готвиш италианска кухня. Така е, днеска определено съм ти благодарен. Да. Така, че... Ти беше гласът на България преди колко? Преди доста години. 2014. Далечното да. Минало. Да, да. И сега се надявам да имаш и албум, нали така? Ами работя по въпроса и аз се надявам искам да направя един по-различен албум, който да е с... етномотиви, да е български поп с етномотиви, тъй като това винаги ми е било мечта да направя такъв албум и да го реализирам. Надявам се да стане скоро. Да, пожелавам ти успех, но стане наистина. Ами благодаря, дай Боже. Да, но готино парче. И е лято, и ти между другото ми каза, че винаги излизат в края на лятото. Защо така? Ами не знам, и първата ми дебютната ми песен беше лятно парче, излезе на края и сега. Съба. Да, сега са на ня лято, топло, хубаво с теб тук. Ами да, да. Мирише вкусно. Нека да видим Веси, дали вие сте готови, защото ние сме. Ето го нашия каламар. Каламар. Райче? Да. Много добре на Тихомир този хубав клип и песента. Ах, добре, Вестена Калмар. Няма сезон, нищо, че е лято, лято в клипа. Ние и при нас е зима. Така. Ядем и лятна храна. Храната, нали? Точно така. Вместо пръшки. Вместо пръшки, ядеме каламари. Шеф, какво ще кажеш за тях на каламари? Добре. Добре, ма не виждам сос. Къде ви е соса? Соса? Ами соса ни изгоря. Не, не малко. Може. Шеф... Шеф, трябваше една да... Идея. То основна е соса. Не може. Соса се правеше след като извадихме каламар. Сложихме вино, сложихме сметана в да? Това, но той леко... Нищо, всеки има право на фантазия. Точно. Всеки има право на фантазия. Но това, не искам да показвам какво се е получило. Всеки трябва има да се право получава... на фантазия. Шеф, това. Да си плейтваме да? Ние. Да? Ние може да заплейтваме. Да? Ние започваме да плейтваме Райче, така че може вие с Тихомир да почнете да си плейтнете и после ще видим как са ни станали чиниите. Ти трябва да, шеф, ти трябва след това да кажеш по шестобалната, да кажеш за тях каква цифра, каква оценка ще им дадеш. Добре. Така. А кажи ми най-голямата, най-голямата тънкост при готвенето на каламарите какво е? На каламара е много важно от това да става много креко, да не го преготвяме много. Да не е готвено много. Да не е готвено много. Както виждаш, се получава. Разкошно. Това само разкошно. Сега на шайбички ли трябва да го нарежем този калмар? Как, на шайби, как да. На шайби, Рая, да. Ако не чухте. Добре. На шайби. Добре. Кажи ми, твоята съпруга, да? Какво е любимото ядене, което ти лично си приготвил? Че аз това не го чух на предварителния разговор с Сашо. Ние сме от това. По принцип от това с вкъща готвяме различно. Любимото, любимото. И... Любимо на жена да, ми. На жената. Пак е паста. Пак е паста. Пак е паста. Си яде достатъчно паста, по принцип по обяд или по принцип. Тези майни са тук. А защо? А защо всичките италианки са много елегантни, много слаби? Каква е тайната? На слабостта е кухня. Хубава е храната, да. Качеста храната и хубава живот. Страхотно, страхотно. Благодарим ти, шеф. Ще го опитаме след малко. А сега... сега да сравниме, да сравниме чиниите. Шеф, би ли погледнал в... Еми теб! Така, нещо... Рай, прекрасно, прекрасно. Кажа. Прекрасно. Е приятно аз, е. Аз, малко. Аз също с остатъка направих и аз такива брускети, така че и аз импровизирах по същия начин. Шеф, колко по шестобалната оценка? Оценка 4,5. 4,5 имате. Пак е нещо. Не, 4,5? Добре. Нищо. Добре. Мерси. Сега... А ще ви наградим с една много хубава песен, моя любима песен. Ще ни разкаже Косо Филипов след малко коя е тя. Саше, здравейте. Вижте я. Аз се включих. Шефе, моля те.